Здравейте, аз съм Васко, а вие гледате предаването за модерни технологии Stay Updated. Всеки момент ще ви срещнем с чистак новите продукти из либералната мрежа. Ще бръкнем тук-там, за да открием това-онова. Ще ви дадем няколко ценни съвета за оцеляване, като например да не пеете цяла нощ в чата, за да функционират вашите пръсти и на сутринта. Моите пръсти обаче не могат да чакат до сутринта, затова започваме. Днес сме ви подготвили няколко любопитни продукта в нашата рубрика Digital Lifestyle. Нямам търпение да ви ги покажа. Western Digital MyBook World Edition 2. Вярвате или не, но тази лъскава кутия всъщност е външен терабайтов, повтарям, терабайтов, хард с мрежови възможности. Майтап няма. Става въпрос за външно сторидж устройство, което осигурява отдалечен достъп до всички файлове, които качите там. Снимки, музики, документи и които може да разглеждате, отваряте и копирате от произволна точка на света. Стига да имате интернет, естествено. Къде е бонуса? Ами, че не е нужно да оставяте домашния си компютър включен. MyBook World Edition 2 си функционира без необходимост от PC. Освен това, може да предоставите достъп и на ваши приятели и колеги и, както се казва, да разчлените с един куршум два заека. Няма да аплодвате снимки по разни сайтове, нито пък ще се налага да конфигурирате 3 нощи FTP сервер. Другото хубаво нещо е, че този външен сторидж може да се разцепи на две и конфигурира като RAID 1 масив, в случай, че пазите много ценни данни. Приспособлението пристига и с софтуер за автоматичен бекъп и ако 1 терабайт ви е малко, може да си го поръчате с обем от 2 терабайта. Къде ще намерите толкова инфо, за да го напълните, само вие си знаете. Много нетрадиционен модел на Samsung, който на практика представлява комбинация от два дисплея. Един голям с размер 22 инча и един по-малък с диагонал от 7 инча. Двата се свързват помежду си с USB връзка, след което чрез DVI, HDMI и VGA кабел към компютъра. Адски хитра идея, на малкия екран може да пренесете и изхвърлите всичко това, което ви дразни, пречи или не намирате място на основния. Инструменти за Photoshop, разни месенджери като Skype, ICQ и други, които постоянно биткат, а нямате време да ги наглеждате. Идеално в случай, че сте геймъри и джиткате в режим fullscreen. Естествено, на 7-инчовия дисплей може да пуснете да върви за фон някоя онлайн телевизия или колекция от видеоклипчета, които да създават приятна атмосфера, докато работите на големия екран. Самият той осигурява резолюция от 1680 на 1050 пиксела, време за реакция 5 милисекунди, а контрастът му достига 1000 към 1.
Интересното е, че меню екранчето може да се позиционира където ви харесва на вас, отгоре или отстрани, да се свали и свърже към външен лаптоп, примерно. В операционната система Windows има една програма, която ви позволява да се грижите за управлението на файловете и папките във вашия компютър. И тя се казва Windows Explorer. Сега ще ви покажем няколко начина за стартиране на програмата. Натиснете Windows Key, задръжте го, а сега натиснете E. Втори начин за стартиране на програмата е: отидете с мишката към старт менюто, натиснете с десен бутон, появява ви се меню, от него изберете Explorer. Трети начин за стартиране на програмата: имате ли някаква папка на десктопа? Ако да, отидете върху нея, кликнете два пъти с левия бутон и готово, програмата се стартира. Обикновено се стараем да не публикуваме непроверена информация, но сега темата е прекалено важна и приятна, заради което правим и това изключение. По информация на френския сайт JouExpo, PC-версията на GTI 4 трябва да излезе за продажба около половин година след конзолния релиз. JouExpo счита, че европейските PC-геймери могат да видят играта през октомври тази година. Тези предположения се основават на прогнозираните доходи, които планират продавачите. Разбира се, за сега все още няма никакви официални коментари по повод на тази информация. You're looking for some people. We're all looking for that special someone. I need to know what happened. Give me that. For 10 years, I've been searching. I did this for you. I guarantee that you will find this man. Please, no more killing. Don't do anything stupid, cousin. We have to find him. Fine, you got it. You want my word? You got my word. I'm the one who survived. Get this done, and we'll talk. None of you move! Get on the floor! Liberty City, Brooks, Dukes. We got real problems. Anyway, This is Liberty City, young stuff for life. Bang. LCPD! Freeze! I said freeze! They're just some baby boys. Whoever I say to go see him. And shut him up! Before sundown, bring the gun come. I paid you to do a man's job, you amateur. You know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs, you know what I'm saying? Liberty City. We are the real Everyone's a rat!
not me. Good Lord. What are you doing? Nothing. World Cyber Games, ето и официалните игри за 2008 година. Самото състезание ще се проведе между 4 и 9 ноември на Стария континент в Кьон, Германия. Някои от заглавията, включени в тази годишното издание, излязаха на пазара буквално преди месеци. Списъкът е разделен на 3 категории – PC, Xbox 360 и Mobile Game. А ето и самите дисциплини. PC игри: Half-Life Counter-Strike версия 1.6, StarCraft Brood War, Warcraft 3, The Frozen Throne, Command & Conquer 3, Age of Empires 3, The Asian Dynasties, FIFA Soccer 2008, Need for Speed Pro Street, Carom 3D, Redstone, Xbox 360 игри, Halo 3, Project Gotham Racing 4, Guitar Hero 3, Legend of Rock, Virtua Fighter 5. Mobile игри: Asphalt 3, Street Rules. GSM-ите били по-опасни от цигарите, разкрива доктор Вини Корана. Аз не знам дали той е чел Корана и изобщо не ме интересува, но този виден професор предупреждава за риск от рак на мозъка от прекомерното използване на мобилните телефони. Аз няма да спра да говоря по телефона, но ще спра да пия. Защо ли? Защото когато се докарам до положение "вдигни ме да лазя", започвам да звъня здраво. Толкова здраво, че чак сметката ми става по-висока от кръвното. Явно обаче парите, които плащам за телефон, не са най-голямата ми беда. Например, лесно може да се объркаш с Van Dell Lead WM2, защото на пръв поглед изглежда, че е часовник. Но освен това е и 4-бандов телефон. Да, точно така, телефон. Освен това е и фотоапарат с оптична резолюция от 1,3 мегапиксела и има вградено радио за ултракъси вълни. Мислите, че лъжа? Не, вижте, нямаме никакво намерение да ви пробутваме изветрели първоаприлски шеги с задна дата. Затова продължаваме по същество. Вие, ако искате, ни вярвайте. Този часовник притежава аудиоплеер, който поддържа MP3 и MP4 формат. Има си адресна книга за съхранение на контакти, опростен органайзър с календар. Всъщност, забелязвате ли колко бързо изброявам, понеже наистина няма как да спомена всичко. Дисплея е сензорен, 1,3 инчов, с 260 000 цвята, има си вибрация, цветно звънене и това вече наистина е пълно безобразие. Холандците от Van Dell LED са вградили поддръжка за GPRS и WAP, за да си сърфирате в интернет през часовника, докато си нямате друга работа, разбираш ли. С тези джаджи тотално се объркахме кое какво е. Така и така сме го подкарали на мини устройства да ви представя най-малката USB флашка на планетата. Става въпрос за Pico USB. Тя е с размери 13 на 12 на 4 мм. Повтарям, милиметра. Представете си 3 см и се опитайте да познаете колко памет има тази джвъчка. Не става въпрос за няколко мегабайта и коварен рекламен ефект.
Супер Талент не се шегуват въобще. Тази ултра мини флашка осигурява 8 гигабайта празно пространство и смазваща скорост на трансфер, която при запис достига 300 мегабайта в секунда, 200 пъти по-бързо от стандартната. Моделът е съвместим както с USB 1.1, така и с новия USB 2.0 стандарт и, което е по-важно, гарантира живот на данните ви. Като Супер Талант се кълнат в пъпа на баба си, че Pico USB ще функционира изрядно повече от 10 години. Моделът има няколко разновидности с различна форма, начин на поставяне и прибиране, като дори имате и водоустойчив вариант. Днес сме на спортна вълна. Съвсем наскоро попаднах на интересен сайт. Искало ли ти се да бъдеш известен спортист, да поглъщаш светлините на прожекторите, да те споменават с респект и да се чуеш защо времето не ти стига, за да си изхарчиш седмичната заплата? Предполагам, че за повечето от вас вече е късно да го реализират. Обаче мога да предложа нещо друго. Да си осиновиш една бъдеща баскетболна звезда. Как ли? Посредством сайта cyberdunk.com. Тук можете да дадете живот на чисто нов баскетболен герой, определяйки неговата народност, пост, височина и всичко, което се сетиш още. Впоследствие му намираш отбори специалисти, които да усъвършенстват неговите качества. Ако пък добре менажираш своя подопечен, той започва да ти се отблагодарява с награди, а за те поставя възможността, поне виртуално, да се оттъркаш в славата на спорта. Аз вече съм се регистрирал и държа под ключ двама баскетболисти. Какво още не сме видяли? Как ми е нужно още памет. Много ясно. Анкетата на Коко с гражданите. Получавате ли достатъчно информация в тази сфера IT от телевизията, например? Да, получавам, защото вече много сайтове се казват и по телевизията. Може да отвориш, да провериш. Не бих казал. Човек, ако иска да намери необходима информация за нещо конкретно, има необходимите канали, където може да ги намери. Въпросът е да има желание да ги потърси. Не. Малки такива има. Почти не. Аз такова не съм гледал писа, така че. Почти не гледам телевизия. По-скоро от интернет. В смисъл, в няколко бюлетина съм се абонирала и си получавам информацията оттам. Интересно ли ще ти да видиш едно такова предаване по телевизията? Да, област. Да, разбира се, защо не. Стига да е направено професионално и да е направено интересно за масовата аудитория, защо не. Без обща култура, да, но иначе. Да, стига да ми казват нови неща, с удоволствие. Да, смятам, че съвременният човек въобще трябва да бъде информиран и ориентиран в тия неща. Особено така по-възрастното поколение като мен, което малко по-трудно се пренаглася към новите неща. Аз 10 години се съпротивлявах на компютъра, въпреки че работата ми е свързана с писане, но най-накрая видях, че това е друг начин на живота. Какво би ти било интересно да видиш в едно такова предаване? Може би малко повече технологичната част. Знам мрежата как работи, как се изгражда, ако трябва да направя нещо сам. Може би, знам ли, така не съм се замислял по този въпрос. Може би, ако има някакви такива образователни програми. Евроком, при вас имаше ли сериал Шоколад и пипер? Имаше ли шоколад и пипер при нас, зрители?
Аз не мога да отговоря. Не знам. Не бъркам. Има една телевизия, в която ми я пускаха и гледах един сериал. Шоколад и пипер. Извинявайте. Не си ли пускате вие телевизията или някой ви я пуска? На мен ми я пускат телевизията. Тебе ти е свързан с... Да не те разконцентрираме, значи. Добре. Окей. Извинявайте, няколко въпроса да ви зададем. Не е контактен този човек. Символом дискотеч, бабата мамай, скоро би убива, Коромектике. Да. Надявам се, че и днес съм ви бил полезен и съм направил живота ви по-лесен. Или пък съм ви бил по-лесен и съм направил живота ви полезен. Както и да съм ви въздействал, обещавам ви, че няма да е за последно. Имате последни минути за боядисване на яйцата. Погрижете се добре за тях, защото утре ще ви ги разглеждат обстойно. Бъдете и следващата седмица с Stay Updated, което напомня, блясъкът в очите на хората е по-привлекателен на живо.